Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През днешния ден времето в страната ще е облачно, но само на отделни места ще има слаби превалявания от дъжд. В равнините и низините ще е мъгливо, по-късно ще настъпи временно подобрение на видимостта. В източна България ще духа слаб вятър от юг и югозапад. Над Черноморието ще е предимно облачно и сравнително топло за месец януари. Съвсем слаби превалявания са по-вероятни по южното крайбрежие. Ще духа слаб вятър от юг и югозапад. Максималните температури ще са от 10 до 14 градуса. И над южната половина от страната ще е предимно облачно. Възможно е на отделни места да има съвсем слаби валежи от дъжд. Преобладаващите максимални температури ще са между 7 и 12 градуса, в районите с трайна мъгла около 2-3 градуса. В София ще бъде около 8 градуса. Планините ще е облачно, често и мъгливо. На отделни места ще превали слаб дъжд, по върховете на Рила и Пирин сняг. Ще духа умерен, по високите части временно силен югозападен вятър. На Британските острови и на Пиринейския полуостров ще има валежи от дъжд на места примесени с сняг. Краткотрайни дъждове, придружени от гръмотевици, ще има и на много места по западното и централното Средиземноморие. В централните и южните райони на Европейска Русия, както и в западните части на Скандинавския полуостров, ще вали предимно слаб сняг. Почти без валежи ще бъде над централните райони от континента. У нас през следващите дни ще се задържи сравнително топло за втората половина на януари. Ще преобладава облачно, а в равнините мъгливо време. В сряда и четвъртък ще има слаби превалявания на повече места в Южна България. В петък от югозапад валежите ще се активизират и в събота в цялата страна ще вали дъжд, а в планините над 1500 метра сняг. Преобладаващите минимални температури ще са между 2 и 7 градуса, а максималните между 7 и 12. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!